167 състезатели от 6 държави на възраст от 12 до 75 години спориха за отличията в първото издание на Международния плувен маратон Порт Бургас 2021, който се проведе в акваторията на Морска гара. Повече пък от 3000 зрители видяха на живо атрактивната надпревара, която бе организирана от световния рекордьор за 12-часово непрекъснато плуване в 50-метров басейн Цанко Цанков с подкрепата на община Бургас, пристанище Бургас и военноморските сили на Република България. Големи усилия положи и организационния комитет начело с Николай Илиев. Пред нас е един от главните виновници за осъществяването на този международен плувен маратон Порт Бургас 2021, членът на организационния комитет господин Николай Илиев. Как се роди тази идея, господин Илиев? Тази идея се роди от световния рекордьор Цанко Цанков. В края на миналата година се събрахме и решихме да направим един маратон, който да бъде точно тук, на това място, в акваторията на Морската гара, защото условията са отлични, независимо от времето. Отзад морето е доста бурно, вълните са над 2 бала, тук винаги е спокойна вода, много е топло и е много подходящо за такъв маратон. Никога не е правено и огромни благодарности към пристанище Бургас, за това се казва маратона и Порт Бургас, за това, че успяха в днешния ден да разчистят абсолютно всички кораби, да няма маневри, промени се дори маршрута на традиционното корабче от тук до остров Света Анастасия за днешния ден. Много ни помогнаха община Бургас, естествено на първо място община Бургас, военноморските сили на Република България и разбира се пристанище Бургас. Идеята е наистина фантастична. Около 2 месеца назад от днешния ден ни коства организацията. Над 30 човека сме ангажирали всеки да отговаря за нещо, защото е мащабна продукция. Над 150 човека състезатели. В момента. Спрахме от 6 държави минимум? От 6 държави, да. Възможно е да пристигнат в последния момент и състезатели от Румъния. Пуснали са в последния момент заявка. Всичко е готово, изградени са състезателните зони. Благодарим на нашите партньори, те са много, които ни подкрепиха с напитки, с води, с сладки, с протеинови барчета, с протеини като цяло. Изобщо, както не е хубаво да го казвам аз, но всеки един от състезателите, който вижда тези маси и казва, вау, никога на маратон България не е имало толкова награди. И наистина не е имало толкова награди. Наградният фонд също е доста сериозен, 3400 лева, да, което е също един стимул за участие. И се надявам да стане нещо наистина много хубаво, красиво. Избрали сме маршрута умишлено да бъде близо до публиката. Състезателите ще плуват на не повече от 10 метра разстояние, така че всички ще имат идеална видимост. Няма да има точка, която да не се наблюдава. И разбрахме, че трасето много прилича на това на Доха Катар, което е кръг от Световната купа. Да. Трасето прилича малко на трасето в Доха. Не сме го взаимствали оттам. Там е под, мисля, че е под формата на, не е на триъгълник. При нас го направихме като триъгълник, за да може още по-близо да го изтегнем към публиката. Те нямат тази чупка, която имаме ние, но също при тях е трасето близо до публиката. По същия начин е и трасето в Сетубал, Португалия, там където също има световна купа по плувен маратон. Също е близко. Нали, оставаме ги другите състезания международни по плувен маратон, които са в реки, но в морета и в големите водоеми всеки организатор се опитва да направи състезателната линия така, че да бъде близо до хората. Очакваме страшно много публика. Ангажирани са и органите на реда, медицински екип, реанимобил. Имаме готовност за абсолютно всичко. Безопасно. Имате осигурителни мерки, 5 плавателни съда? Имаме 5 плавателни съда. За първи път, ако не се лъжа, ще имаме и 2 международни съдии, защото състезанието искаме да бъде перфектно, изпипано до последния детайл, така че ще имаме 2 международни съдии. Стартира се от понтона,
Всички състезатели трябва да бъдат във водата. Една червена лента ще бъде опъната до граничния катер на гранична полиция, както завързана тук. Дава се сигнал от съдията със знак към катера. Сирената на катера се пуска. Старт. Всички стартират. Една цяла дължина е 1000 метра. Тези, които са на 2 км, ще направят 2 дължини. Тези, които са на 4 км, ще направят 4 дължини. Така че още по-атрактивно в две дистанции. И нямаме ограничения в възрастовите групи. Контролно време е 90 минути след първия. Контролното време е 90 минути, да, след първия, защото предполагаме, че ще има състезатели, които ще влязат по-скоро за забавление и някой може да иска да си плува бруз, друг да си почива. Едно нещо трябва да има начало и край. Състезанието трябва да има начало и край. Началото ще е старта общ за всички. И вече финала най-добрите ще видим кои ще са и при мъжете и при жените. Всички да излязат на финала. Амбициозен проект имате ли така да стане традиционен като амбиция? Абсолютно. Нашите амбиции са далеч по-сериозни. Искаме да го направим сега. Живот и здраве до година. И ще ви разкрия една новина, че може би след 3 години ще кандидатстваме за домакинство на Световна купа по пълен маратон на това трасе. Бургас заслужава, общината заслужава, хората, които ни помагат и съм сигурен, че ще бъде нещо атрактивно и много, много интересно. С добър награден фонд, мисля, че ще... И предметни награди. Говоря за Световна купа един ден, може би след 3 години, но ние трябва да вървим стъпка по стъпка. Това ни е първото състезание. Тук искаме да си видим грешките, защото неминуемо ще има такива. От организационна гледна точка до година да ги изчистим и евентуално за третата година вече да кандидатстваме по официален път за домакинство на Световна купа по плувен маратон. Тук може да се направи всякаква дистанция, абсолютно всякаква дистанция, така че ще се възползваме от мястото, от домакинство на Бургас и ще разговаряме естествено с местната общинска управа, защото без тях няма как това да се случи, да подаваме заявление, но мисля, че те ще бъдат на нашето мнение. Като имате и подкрепа, става по-лесно. Да. Като имаме подкрепа от институциите, далеч по-лесно. Ние на наша глава нищо не може да направим, все пак това е гранична зона и не може да се разпореждаме както ние желаем и когато ние желаем. Така че живот и здраве стъпка по стъпка. Сега е първият международен плувен маратон. Не очаквахме такъв брой състезатели, да си призная. Аз мислех, че не е повече от стотина, но към момента над 150. Може и да стигнем 200. Можем да стигнем и 200. Ще видим. Има време. Всичко върви нормално. Двама лекари преглеждат състезателите. Всички мерки за безопасност са взети. Всички мерки са взети по суша и по вода. Това е основната ни цел като организатори, да направим така, че безопасността да бъде на първо място и за състезателите, и за публиката. Едно от най-важните неща е близото плуване до сушата, защото при не дай си Боже инцидент може да се реагира много бързо. Може да се реагира много бързо и дано всичко да е както трябва. Радващото е, че и деца от плувните клубове в Бургас се включват в надпреварата. За тях сме подготвили специални предметни награди. Така че тениски, грамоти, първите трима ще получат медали, допълнителна награда, икона на Свети Николай Чудотворец за най-добре представя се бургазлия в маратона на 4 км. Икона за най-добре представя се бургазлийка на 4 км. Така че много награди. Много награди сме осигурили. Дано всичко да е наред. Времето е с вас, да. По пътния ветър. Времето е с нас. Това беше едно от най-големите ни притеснения. В края на август месец температурите са променливи. Да не завали, да не стане това... този празник, който искаме да го направим. От няколко дни следим прогнозата за времето, доста професионално. И за днес шанса да вали е нула. Така че, има лек вятър, но водата е спокойна. Тук никога няма вълни, няма мъртво течение. И ще се получат бързи плувания.
След тежката подготовка специален инструктаж на всички желаещи да участват проведе международния рефер Вили Цеков. Господин Цеков, най-добрият съдия на пловни състезания маратони у нас. За първи път се провежда, направихте инструктаж. Какво ви е мнението за това начало, амбициозен проект Порт Бургас 2021? О, несъмнено, както всяко едно начало, знаете, че нещата не са много добре разположени, но не правим всичко възможно да ги изправим в процеса на самото състезание. Важното е, че са маркирани, нали, основните пунктове на трасето. Финалът е обозначен много ясно. Съдийската комисия, която определя пристигането, също е в готовност. Сега, ако има някакви неща, които се появят в процеса на самото състезание, ние ще ги отчетем като грешки и се опитаме да ги отстраним в по-нататъчните му издания. Като смятат да бъде традиционно? Като аз мисля, да. Като мисля да са възможно най-малко тези грешки. Но разликата от това, което правим по другите маратони, е, че тук акваторията е спокойна, което приближава повече плуването до плуване в басейн, отколкото в реални открити води, където има вълни, където има медузи, където има течение. Но това спокойствие може да бъде измамно, защото вятъра също образува ветрова вълна, има течения, които се пораждат от движещи съдове, така че също се е предизвикателство и е доста така импулсиращо, ако успееш да преодолееш това състезание. Поради тая причина организаторите са дали две дистанции. Едната е 2000 метра, другата е 4. Нали, хората се преценяват възможности и съответно преплуват това, което е по техните способности. Много малки състезатели видях така в инструктажа. Усетих ли разбиране по учите? Аз настоях, когато се изготвя регламента, да бъде сложена възрастова граница, защото обикновено, по-скоро преди години, в началото на тези прояви, гравитираше така едно искане на организатора да награди най-малкия участник, което доведе до нелепи ситуации 5-6 годишни деца, но той ще да плува с татко, с мама. Един път едно куче даже изплува галата Варна, така че тези неща сега сме се опитали да ги избегнем. Да, и аз съм сигурен, че тези деца, те са част от някакви спортни клубове, където треньорите им са им провели многократно достатъчно ясен инструктаж. А доволна ли си от мерките за сигурност? Видях два джета, ВМС също тук са намесени, две лодки. Сега, моето скромно мнение е, че без намеса на военноморските сили такъв тип проява не може да бъде осъществена, най-вече от необходимостта от обезпечаване на сигурността. Така че тук имаме два катера във водата, един зодиак, които могат да отреагират моментално при положение, че някой изпадне в затруднено положение и за секунди просто да го докарат до линейката, която е на разположение и в готовност. Има лекарски екип. Надявам се, че всичко това няма да бъде приведено в действие, но го има и ако се наложи, ще действат ефективно. Около 150 участника разбрах от 6 държави, което за дебютно издание мисля, че е много добре. Добре, аз тук искам да отдам дължимото на основния двигател на правата, Цанко Цанков, който освен като пловец, нали, на дълги разстояния, се доказва и като добър организатор на такъв тип събития. А самата организация е много трудна, повярвайте ми, аз знам за какво става въпрос. Той е положил страхотно много усилия. И резултата е това, че проявата е добила популярност и го имаме това записване 150 човека, казвате от 6 страни, аз самия не знам точно колко са и откъде, но наистина импресивно начало на нещо, което надеждата е да се превърне в традиционно. Да, иска да бъде и кръг от световна купа, което е доста амбициозно. Да. С съдействието на местната власт. Не, че не би могло, но там вече изискванията са малко по-различни. Основното е, че дадености ги има. Всичко друго може да се направи. Ако си спомняте, 2009 година град Варна беше домакин на кръг от световната купа по времето, когато златните години на Петър Стойчев. Това нещо го проведахме там. Какво пречи, макар и след толкова дълга пауза, някъде другаде отново да имаме радостта да се домогнем до тези страхотни пловци, до тези неимоверни постижения. Мене искрено ми се иска българин да е между тях, както на времето. Дай Боже, но някой нов Петър Стойчев. Да, но съм убеден, че ако няма такива прояви, нямаме да имаме той българин. Така че всичко това е толкова повече, толкова повече. Така, значи оптимисти, разширяваме траекторията на плувните маратони у нас. Има ли още на къде? Предполагам, че винаги има по-нагоре и по-надграждане. Ами, те, например,
Боб Бимен, като скочил 8,90 на дълъг скок, каза ли никога няма да се премине това постижение, но вече е в миналото, така че винаги за всяка една проява и за всяко едно събитие има поле за разширяване. Въпросът е ентусиазма, желанието на участниците и разбира се помощта и съдействието на властта. Така и конкуренцията с Варна, все пак да не бива да забравяме се галата Варна, сега вече и Порт Бургас. Аз не гледам на това като конкуренция, аз гледам като начало на едно бъдещо сътрудничество. Даже ако обърнахте внимание, стартовото въже, с което дадахме старта, е от маратона Гала. Прилича много, да. Да, аз го предоставих с най-добри чувства и най-добро желание да облегча работа на организаторите, защото буквално всяка всеки един сантиметр от трасето и от тук борда навънка трябва да бъде прогонен, всичко да бъде помислено, така че... Как сте оптимисти? Дай Боже ни да дадем старт с тяхното въже на следващия Галата Варна. Кой знае. Окей, 3, 2, 1, чук! Дистанциите, които изминаха пловците, бяха 2000 и 4000 метра. Стартът бе даден по вода, като имаше и 5 осигурителни лодки. Финалът бе на същото място при специално направен коридор за завършване на маратонското плуване.
21 минути точно са изминали от началото на състезанието. Ето и основната група наближава. Метроходна века или Шамандура. Так интересно ми е това дисциплина, дали ще има сред тях участник на 2 км. Има участник на 2 км, който трябва да влезе на финал. След много емоции най-бърз по 2 км от трасе беше Борис Андреев, който спря хронометрите на 26 минути и 32 секунди. След него се наредиха Християн Маслев и Семен Нежински. Имаме ли ви победител на 2 км? Имаме ли? Ето го! 2-5-1! Браво! Аплодисменти! Първият победител в спорт Бургас! Победителя на 2 км дистанция, Борис Андреев от Плевенския клуб Invictus. Как видя трасето? Ми, много добре, много приятно, много добре ми се стори. Трябваше да се спусна на 4, дори много добре се чувствах, не очаквах чак толкова добре. Всичко иначе беше наред, много добре маркирано, определено. Като организация, харесва ли ти? Перфектна организация, като за първа година, перфектно, без забележки. Значи до година ти очакваме на 4 евентуално? Евентуално, да. На други плувни маратони участвал си? Участвал съм всяка година на галата, на Бургас. На всички... Победи имаш ли там? Ами бил съм трети на Бургас, четвърти на галата. Не са победи, ама съм бил в призовите места. Най-добре тук от момичета пък се представи Румяна Терзиева. Ето по 22-3 очакваме и първите в 4000 метра. Четвърта в класирането на 2000 метри и първа при дамския пол, Румяна Терзиева, Локомотив Русе. Честито, как видя трасето отвътре? Не беше много леко, но беше страхотно изживяване. Като организация, конкуренция? Страхотна организация, наистина е много добра, за това дойдох. Видях, че има сериозна организация. И... Участвала ли си на други маратони, Варна, галата? Участвала съм в Свети Влас два пъти, но там беше 1 км, сега за първи път участвам на повече. И... Годината те чакаме ли на 4? На 4? Може, може. На 4000 метра пред дамите първа триумфира националката Габриела Георгиева. Тя финишира с общо време 58 минути и 21 секунди. Веднага след нея се наредиха Александра Вачкова и Ева Христова. Финалът при мъжете на 4000 метра бе много по-интригуващ и много вълнуващ. Наближават. 2-6-1.
C61 финишира от 2 км. Дами и господа, ще станете свидетели на живо на уникален финал в първия половин маратон. При цялата дистанция трима пловци се движиха почти един до друг. Ясен Бонев и Станимир Раев пропуснаха да влязат в очертания финален коридор и се наложи да се върнат в последните 25 метра, за да финишират по правилния начин. От развоя на събитията максимално се възползва третият от тази призова тройка – Иван Палигоров. Няма как от тук! Шеландурата... Върнете се! Ето го! 18-годишният пловец на Астери закова хронометрите на 56 минути и 45 секунди и така стана победител. Бонев и Раев пък финишираха зрелищно с еднакво време и си поделиха второто място в крайното класиране. Първата и хап влезе в коридора, другите два се захапаха до последно. Вече 3-9 излиза, 4-3-0. Ето го, Трасето беше много добре организирано. Много ми хареса организацията на старта, на финала. Като цяло, наистина, може би най-хубия маратон, на който съм плувал. Общия награден фонд на събитието бе 3400 лева. Първенците при мъжете и жените на 4000 метра заслужиха парични премии от по 800 лева. Всички призори получиха и много предметни награди, а всички участници по една тениска с логото на спортната проява. Кметът Димитър Николов изгледа с интерес голяма част от състезанието и участва и в самото награждаване. Имаше награди и за най-бързите бургазлии на голямата дистанция. Това са Десислава Белова и Станимир Раев. Те бяха наградени и си тръгнаха със специални икони, изработени от известния иконописец Тошко Вачев. Пред нас е кмета на община Бургас. Господин Николов, дебютно издание на маратона Порт Бургас 2021. Голям интерес. Предполагам, вие сте доволни този така амбициозен проект. Ще има ли развитие? Ще стане традиционен? Доволен съм. Аз лично не очаквах толкова голям интерес, защото преди малко казах, че той е дебютен. За първи път малко плахо започнахме, но благодарение на енергията на Цанко и на всички колеги, които помогнаха в организацията, този първи маратон се случи. Може би до година ще го направим вече много по-добре организиран. Със сигурност ще бъде по-мащабен в международен план и със сигурност ще бъде в началото на август. Може би ще го свържим и с празника на военноморските сили, защото това е старата традиция във връзка с тези маратони. Виждате, че акваторията на Бургаското пристанище е много по-подходяща в такъв стил и се надявам да досее повече удоволствие и приятни емоции на зрителите, както и на всички участници, които ще бъдат поканени, които в момента участват. И времето без вас днес? Точно така, времето е перфектно. Притеснявахме се от това, че е малко следобеден часа на старта, защото винаги, знаете, излиза вятър и със сигурност следващия път ще бъде много по-рано. И всички тези детайли, които сега си набелязахме, ще бъдат изчистени и коригирани. Но важното е да се стартира и оттам нататък да му се даде така един пауър за следващи издания.
Тоест надграждаме за друга година. Точно така. И всичко е в полза на националния, на бургаския спорт, най-вече на плувния спорт. Казваме, че в спора се ражда, в конкуренцията се ражда истината, така с Варна конкурентни маратони. Това означава, че в смисъл се разширява траекторията на плувните маратони у нас. Разбира се, ние с Варна сме двата най-големи морски града на Българско Черноморие и някак се на нас се пада отговорността да движим инициативите в тези плувни спортове. Най-възрастният участник, Тодор Тодоров, бе определен с фотофиниш, който отреди, че е с няколко месеца по-зрял от друг свой набор. 75-годишният Тодоров изплува 2000 метра и заслужи специален приз. Световният рекордьор и главен организатор на плувния маратон Цанко Цанков подари плакети и цветя на кмета Димитър Николов и на Диана Саватева, заместник кмет на култура, туризъм и спорт, заради сериозната подкрепа около плувния маратон. Пред нас е главният организатор на дебютното издание на Международния плувен маратон Порт Бургас 2021. Последно уточнихме ли колко участници от колко държави или все още чакаме да финишират? 167 участника имаме от 6 държави, много така сериозно участие и за това съм много щастлив. А всички са доволни от организацията. Ти мисля, че сутринта директно мисля, че пробва трасето. Не, днес не съм го пробвал, но през предходните дни и седмици три пъти съм пробвал цялото състезателно трасе, за да се убедя, че то е подходящо за състезание. Мисля, че е едно от най-безопасните у нас, както е структурирано. Със сигурност това е най-безопасното трасе и най-бързото също така. Тук условията, които имаме, са перфектни за състезание от този тип. Отлично осигуряване, 5 се да разбрахме, ВМС също помага. На кого искаш да благодариш още в организацията? Благодаря, разбира се, на нашите партньори, на първо място на община Бургас, без чието помощ и съдействие това събитие нямаше да бъде възможно, на военноморските сили на Република България, които са съорганизатори, и разбира се на Порт Бургас, като наши домакини, и затова и плувния маратон носи тяхното име Порт Бургас. Благодаря на всички наши фирми и партньори и спонсори, които ни подкрепят, които са над 20, и разбира се и на всички близки и приятели, които ме подкрепят и които са част от организацията на този плувен маратон, и без тях просто нямаше да успеем да го. Няма как да не си щастлив, като виждаш толкова много хора тук. Да, това ме прави изключително щастлив, че има много силно участие от елитни пувци, има много любители на плувните спортове, има много деца, което е и най-важното за нас. Не всички знаят, че си рекордьор на открито 12 часа непрекъснато. Може ли да очакваме още по-добри постижения от теб или да ти подобрят рекорда евентуално? Разбира се, рекордите са за това, за да бъдат подобрявани. Мина вече една година от поставянето на световния европейски рекорд на 12 часово плуване без прекъсване в 50 метров басейн. Надявам се един ден той да бъде подобрен, и то не от кой да е, от българин. Иначе плановете ми за следващата година са, и тези, които предстоят, са, разбира се, за първото преплуване на Гибралтарския проток от българин. Очакваш да имаме втори Петър Стойчев и да излезе от тук, може би. По-скоро надявам се да имаме от тук да започнат началото си още много силни, силни участници в плувния маратон. Аплодисменты, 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 аплодисменты.